води към щастие и към морал, както на този свят, така и за подвъдния, това е пътя, който води към живинета, това е пътя, който води към спасението. Второто качество, казахме, че това е щедрост. Пейгамбер алейхи салату вассалам е бил изключително щедър човек. В хадис, предаден от Ибн Аббас, عن ابن عباس وعبد الله بن عباس رضي الله عنهما قال كان رسول الله صلى الله عليه وسلم أجود الناس وكان أجود ما يكون في رمضان حين يلقاه جبريل عليه السلام وكان يلقاه في كل ليلة من رمضان. В този хадис Пейгамбер алейхи салату вассалам ни известява следното. Пейгамбер алейхи салату вассалам беше най-щедрият човек и неговата щедрост се виждаше най-много в месец Рамазан. Неговата щедрост се виждаше най-много в месец Рамазан, който е свещен месец за мюсюлманите, месец Рамазан, в който севапа и наградата за извършените добри дела е много по-голяма. Затова ние като мюсюлмани, след като Аллах субханаху ва та'аля ни даде възможността да доживеем месец Рамазан, трябва максимално да се възползваме от този свещен месец, вършейки праведни дела. Вижте, алейхи салату вассалам бил най-щедрия човек и най-много неговата щедрост кога проличава? В месец Рамазан. В друг хадис عن أنس بن مالك رضي الله عنه قال ما سئل رسول الله صلى الله عليه وسلم على الإسلام شيئا إلا أعطاه. Когато Пейгамбер алейхи салату вассалам му искаха нещо, той веднага го даваше. Има една много интересна случка. Пейгамбер алейхи салату вассалам дори си беше раздал по едно време всички ризи, защото сахабетата искаха да носят неговите ризи. Беше си оставил една единствена риза. И когато с нея отива в джамията, едно от сахабета го вижда и казва: Я Расулаллах, каква хубава риза имаш. Той я свали много дава. Остава без риза, алейхи салату вассалам. Този пример показва изключителната му щедрост. В този хадис от Енес ибн Малик радиаллаху анху се казва, че Пейгамбер алейхи салату вассалам, каквото и да му искаха, той го даваше. Хал, фаджааху раджулун фа'атаху ганамен бейна джабалейн. Дойде един мъж при Пейгамбер алейхи салату вассалам и му каза: Я Расулаллах, дай ми една овца. Пейгамбер му казал: Виждаш ли уния овце между двете планини, много овце, вземи ги, всички са твои. Този човек се очудил. Защо? Защото първо този човек не е мюсюлманин. А Пейгамбер алейхи салату вассалам не да му даде една овца, той му дава цяла сурия. Какво става по-нататък? Фараджа иля қаумихи фақала: Я қаум, аслиму, фаинна Мухаммадан юъти атаан ла яхша лфақр. Връща се този човек при неговото племе. Той е бил вожд на племе. И казва: Ей хора, приемайте исляма, защото Мухаммад алейхи салату вассалам дава всичко и той не се страхува от глад, не се страхува от бедност. Точно това казва в хадис. Вижте какво искаме да кажем с този хадис. Първо, този хадис показва изключителната щедрост на Мухаммад алейхи салату вассалам. И второ, което е изключително важно, с делата Пейгамбер алейхи салату вассалам призоваваше към религията на Allah. Той не е казал на този човек да приеме ислям. Той не е обяснил на този човек какво представлява ислям. Но с делата Пейгамбер алейхи салату вассалам какво направи? Подкани този човек към исляма и този човек прие исляма, и не само той, а цялото негово племе. Защо? Защото Пейгамбер алейхи салату вассалам се отнеса към него с добрина. И затова ние
Днес, които сме в джамията, трябва да знаете, че ние, когато излезнем от джамията и се движим в улицата, трябва да бъдем пример за хората. На мен ми се е случвало, като направя някаква издънка и хората ми казват: затова ли одиш на джамията да се кланиш? Ако това го направи някой друг, който не се кланя, няма да му кажат по този начин. Но когато го направи един човек от джамата, казват: затова ли одиш на джамията да се кланяш? Тоест, когато ти си в джамията, ти трябва да си прекрасния пример, ти трябва да си прекрасния образец. Защо? Защото тези хора, които са извън джамията, въпреки че не познават исляма, Allah да ги напъти, въпреки че не познават исляма, знаят много добре, че когато един човек е в джамията, той трябва да е морално извисен. В този човек трябва да виждат примера. И затова ние да сме пример, когато излезем в джамията навън. Нямаш дар слово, не можеш да говориш. Не можеш да обясниш на хората какво представлява исляма, покажи им със твоите дела. Отнасяйте се с тях с добър характер, с добър морал. Прави им добро, усмихвай им се. Най-малкото, което може да направиш, да му се усмихнеш, защото казва алейхи салату вассалам, дори и усмивката е садака. Нали, да се усмихнеш на твоя брат мюсюлманин, с това нещо ти печелиш севап, ти печелиш награда. Така. В друг хадис, относно щедростта, казва алейхи салату вассалам: ما من يوم يصبح العباد فيه إلا ملكان ينزلان فيقول أحدهما اللهم أعط منفقا خلفا. Няма ден, в който слънцето да ни изгрява и всяка сутрин две мелейкета да слизат и да правят дуа. Едното мелейке прави дуа за щедри, за този, който дава. И казва: Я Рабби, увеличи богатството на този, който дава. Дай му повече, дай му още повече. А другото мелейке казва: Фаякулу л-ахару, Аллахумма а'ти мумсикан талафа. Я Рабби, отреди загуба на скъперника. С този хадис, какво иска да ни каже Пейгамбер алейхи салату вассалам? Първо, той ни подсиква към кое? Към щедрост. Да раздаваме от това, което Аллах ни го е дал като препитание. Защото, примерно, имаш къща, имаш кола, имаш 10 000 лева. Това, което го имаш, то не е твое. Аллах ти го дал. И когато ти от това твое богатство раздадеш в името на Аллах, за да помогнеш, така както Аллах ти е дал 10 000 лева, за благодарност от това, че ти си раздавал, че ти си помогнал, той ще ти даде и двойно, и тройно. Тоест, с раздаването богатството се предпазва от загуба и се увеличава. И второто нещо, в което Пейгамбер алейхи салату вассалам казва в този хадис, това е скъперничеството. Предпазвайте се от скъперничеството, защото скъперничеството е причина човек да загуби богатството. И ще ви дам следния пример. Един обущар, който знае как да се подреже лозето. В момента, когато го подриза и го видиш какво прави, и видиш, че на земята е пълно листа, ти не разбираш от тази работа. Човек не си разбира от работата. И му казваш, какво направи, ти унищожи лозето, асмата. Дама, като дойде време, тази асма дава много плод. Защо? Защото знаеш как да се я подрезиш. Обаче пък този, който не подрезва асмата, така, остави какво става? Гроздето се маняства и не взима никакъв плод. Точно по същия начин представлява и пречистването от богатство. Когато ти изкараш годишно тези 2% и половина от твоето богатство и го дадеш с щедро сърце, го дадеш на този, който заслужава, по този начин ти предпазваш твоето богатство от загуба. А ако не го дадеш, ти си обречен на загуба. Второто качество от качествата на Пейгамбера, третото качество. Първото беше
праведност. Второто качество, казахме, беше щедрост, алейхи салату вассалам. Третото качество, това е милосърдие, рахма. Пейгамбер алейхи салату вассалам беше най-милосърдният човек, най-състрадателният човек. И несъмнено казва Раббуна субханаху ва та'аля в Коран Карим: وَمَا أَرْسَلْنَاكَ إِلَّا رَحْمَةً لِلْعَالَمِينَ. 107 аят на сура Ал-Анбия. И ние те изпратихме, о Мухаммад, като милост. И вижте няколко примера, с които примери пейгамбер алейхи салату вассалам показва неговото изключително милосърдие. Първо, имаше едно от сахабетата, което се е казвало Ал-Акра ибн Хабис. Ал-Акра ибн Хабис, ради Аллаху. Пейгамбер алейхи салату вассалам влиза в джамията, в една зала, и вижда там неговото внуче Хасан ибн Али. Хасан ибн Али. Взима го и го целува. Пейгамбер алейхи салату вассалам страшно много обичаше малките деца. Когато види малко дете, взимаше и го целуваше, алейхи салату вассалам. Ал-Акра ибн Хабис вижда това нещо и казва: Я Расул Аллах, аз имам 8 деца и до ден днешен нито едно не съм целунал от тях. Какво е това сърце на този човек, Аллаху? Какво става в този момент? Казва алейхи салату вассалам: Мен ла ярхам, ла юрхам. Който не показва милосърдие, състрадателност и обич към Аллаховите създания, Аллах няма да покаже състрадателност и милосърдие към този човек в каймеси в съдния ден. Друга случка. По времето на намаза, пейгамбер алейхи салату вассалам е кланял яция намаз. Неговите внучета Хасан и Хусейн са били много малки, като едва детенца. И те се играли в джамията. И по едно време това детенце излиза на първия сад, и когато пейгамбер алейхи салату вассалам отива на съжде, се забавил. И се вдига от съждето на земята, и сахабетата всички са на земята. И един от сахабетата вдига главата да види какво става. И вижда, че едно от внучетата на пейгамбера по време на намаз му се е качил на гърба. Играе си. И пейгамбер алейхи салату вассалам от страх, като се изправи да ви хване детето да се удари, останал на съжде до тогава, докато детето си поиграе и сами си слиза. Вижте какво не е пейгамбер алейхи салату вассалам. Трети пример. Също на един намаз, яция, пейгамбер алейхи салату вассалам по принцип, когато кланяше намаза, специално на яция намаз, той кланяше по-дълго. Но в един момент също, че отзад при жените едно малко детенце плаче. И какво прави алейхи салату вассалам? На първия ракят изпела имна тайна, на втория ракят подува Аллах и набърже прикланва намаза. Защо? Защото какво му е минал през закъла, когато е чул това детенце да плаче? Какво ли прави сам майка му на това дете? Тя се кланя в намаза, но постоянно лъкъла е в детето. И затова пейгамбер алейхи салату вассалам скъсил намаза от милосърдие към тази майка. Друг пример. Енес ибн Малик ради Аллаху анху, който 10 години е бил като прислужник на пейгамбер алейхи салату вассалам. В смисъл такъв, че той е живел с пейгамбера и винаги е помагал на пейгамбера. Той казва едни много велики думи. Енес ибн Малик ради Аллаху анху е бил при пейгамбера още от малко детенце. Искам да ви разкажа и една друга случка за един от сахабетата на пейгамбера алейхи салату вассалам, който се е казвал Зейд ибн Харита. Зейд ибн Харита ради Аллаху анху. Той също е живел при пейгамбера алейхи салату вассалам. Значи, какво се случва с това сахабет? Той е бил още малко дете. И Абу Бакр ради Аллаху анху